Заедно тренираме, заедно се храним, заедно разпускаме и заедно се браним. Заедно тренираме, заедно се храним, заедно разпускаме и заедно се браним. В отбора има много силни, всичките са фактори. XP тренинг, само ключови бачкатори. Има много яки мацки. Малко еднозначно, да, но адските са адски. Къса мускулни влакна, но не пречи да те прасна. Мисията е ясна, идеята порасна. Имаш ли барут в тебе, мога да те драсна. Тениската мокра е, стоманата е мазна. Някои влизат да тренират, да приличат на човеци. Ние сме от другата порода, не човеци. Никога не знаеш дали ще издържиш, но стигнеш ли до края, винаги вървиш. После си спокоен, наперено въртиш. Живота е бакшиш, или му дай, или гориш. XP, българската сила е закрила. XP, юмруците в гърдите на горила. XP, няма по-голяма зарибявка. Дай заявка, готов ли си? Започваме загрявка.